Ето ги тук хората с боклуците. Вече чистят днеска и целият квартал боклуци. Повече телевизии, отколкото каквото и да било друго. Но сега ще видим. Канал 1 ще снимат отново пиар акцията на Криско. Да дойдем да му видим пиар акцията, да видим отговор. Кога ще събереш боклука, Криско, от кварталите? Не ми е добро утрото. Целият квартал е боклуци. Не е хич добро утрото. Слушаме. Това сме се събрали, тъй че ето... Без има и ръкавици, провокатор... Каквото можеш да правите. Правиме, господине. Чакай. Господине, правиме. Вчера съм събрала 10-15 чувала сама. Всички стоят и гледат. Около блока съм събирала. Вие нещо да... някой да направи. Трябва да събирам боклуци ли? Искам кмета да чуя. Боклуците кога ще се съберат, кмете? Като дойдете вие да помогнете. Кога? Ето виж, достатъчно хора сме се събрали. Това ли са хората? Радвам се и ти Добре, да се включиш. днеска, не, аз няма да се включа. Аз няма да се включа. Аз имам тук приемен час тук имам. Защо? Ти имаш? Да, имам. Добре, стой си да видим. Искам с кмета да говоря. Може ли? Ти кмета ли си? Не, Кой си? Тогава аз говоря с кмета. Кмете, слушам те, кога ще събереш боклуците тук? С хората, съботници ще правиме, така ли? Така ли? Добре, аз ще следа зорко изкъсо. Зорко изкъсо. Не ме бутай, ако обичаш. Елате да чистите боклук, господине. Айде да видим. Да видим Елате какво да ще чистите боклук, господине, и вие. Слушам ви. Кой ще ми кажете да чиста боклук? Да чиста боклук. Да. Аз И? съм с пел. Кога Крис? Не ме пипай, не ме пипай. Да не печеш ногата, неща. Не ме Съм пипай. болна и съм Да не дошла печеш тук. ногата, като Благодаря. помагаш. На ората. На ората. Добре. Добре. Ако ние си не искате да помогнете, не само да Така, правите Криско, слушаме те. Съботници ще ни правиш, така ли? Боклуците няма да се събират, ще правим съботници и тук агитки някакви ще правим. Така? Да, каквото си искам това ще правя. Аз съм на открито, да. На открито съм, да. Добре. Що? Нещо проблем? Няма проблем, правим се работна среща. Криско, ти от кой? Ти от общината ли си? Не, аз живея и там. Добре. Искаш да дойдеш там? Казвай, Криско. Казвай, Криско, кажи. На две групи да се разделиме и да почваме. Супер, много яко. Много яко. Криско започва. Криско започва да чисти. Айде, давай, Криско, гледаме те. Давай, ти си и БНТ си тук. Тръгвай си. И БНТ си тук. Ти чорбогашни. Ти по балет ли ще играеш днес? По балет ли си дошъл да играеш? Не знам. Не знам. Ако искаш. Айде, давай. Искаш, може да играем балет. Добре, давай. Каквото можеш, това е. Ората, какво стана? Ти се блъска в мене, ората. Какво съм блъскал? Ората. Чакай да гледам щастник. Обиждаш ли? Добре, аз съм смешник и нещастник, а ти къв си? Чакай да сега да видим Криско какво говори по БНТ. Оставка! Оставка, Криско! Оставка! Да, ще ви кажа, оставка. На този не можеш нищо да направи. Освен съботници. Чакай, извинявам се много, ама нека поне да се изкаже пред телевизия. Разбира се, да си направи пиар акцията, няма проблем. А защо? Там планираме в понеделните да изплатим допълнителни екипи, по-скоро за метане, за събиране на отпадък. Знаете, с големите бактерии, които бяха преди празниците, се разпиляха голями количества и се надяваме и тях да можем да съберем поне в близост до училище, детски градини, за да може нормално да започнем. И сега в това площето. Добре, и последно да ми кажете какво стана с графика, който вие поискате от кмета и от кмета по екология. По-ясен график, които констатират, че големите булевари се събира, където минава градски транспорт, а около блоковете се заридва. Точно така, изисках определен график и маршрут за нашия район, който да се спазва. Имаме среща в понеделник на 5 януари с заместник-кмета по екология, с тези конституционни инспекторат, защото те са наистина много важни случаи да имат експертиза, който да помогне. И считам, че там вече ще имаме повече, така че да може да осигури долен график от една
това и второ да даде информация към гражданите. Да знаят къде се събират чисто български площи. Графика може да се възползват да хвърлят точно преди да се изхвърли, да поддържат малко вкъщи. И точно това е целта, защото когато работим с ограничена техника, можем тук да оптимизираме начинът, с който се събира и как ще ги организираме. Добре, благодаря ви. А вие защо сте тук? Какъв е ваш? Да видя колко хора са събрали на къла на Криско да одисат и колко ще събират боклуците. Гледам го, че е много чист. Снимайте го, много е чист. Хич не е боклукчия, никакъв станал. Не е събрал нито един кашон, обаче идва да си прави пиар акцията. Той какво да прави според вас? Оставка. Оставката да си подаде, защото явно не може. Извинявайте, на това ли му дадохте 5 минути слава? Да. Точно така. Не ми стига на Криско, Тодор Колев се казва. Аз съм от... да не обиждаш, ако обичаш. Буклука събира буклука в момента. Аз съм... Точно така. Ние си плащаме данъците тук в тази община. Искаме да ни се изпълняват нужните дейности, които трябва да Всички си плащаме данъци. Точно така, точно така. И ще дойде да изчиста. Няма ги. Доволен съм, разбира. Доволен си, че всичко е заринато от буклуци. Мама, и вие сте платени. Ама вие... Ево, брато, ево. Айде, бей. Аз за мен не мога да разбера. Оставката на този господин, защото много яростно защитаваше зоните. Много яростно защитаваше зоните, но сега не отива при Терзиев да защитава, да дадат камиони. На минималка, никакви данъци не плаща. Оставка. се плаща 2-3 пъти Оставка. А ти си смешник. Ти си един шут. Добре. Но ще се справим и договори ще има всичко. Няма нужда от паника. Ето, събираме се. Ма няма паника, той има боклуци. Пълно е с боклуци, няма паника. Гражданското общество не мотивира и възпитанието. Ай, тук няма възпитание. Паника и боклуци. Болнище. Тук всичко е болнище. Имаме доброволнически акции. Имаме. Против синята зона и зелената. Вашето Курум на фамилия. Бумбаров. Благодаря ви. Аз ще ви кажа, тук ние сме активни в квартала и не само за боклука и всичко тръгна заради зоните. Той господин тук идва да обяснява, иска да обяснява тук как щяло да има зони и не знам какво. Да, аз искам да ме оставите да си кажа. 5 минути пиар. Имам и аз пиар акция в момента като Криско. Като Криско имам. Вие кое сте изчистили? Много ви е чиста шапката и якито ви е много чисто за боклукчийка. Браво на вас! Браво! Поздравления, че сте така. Браво, че сте така отговорна към обществото. Ма вие не можете да ми кажете аз какво искам да ви видя. Аз не мога да ви казвам на вас какво да правите. Браво! Аз ще държа. Аз ще ви държа под око. Ти плаща. Ти бе, ти, нали ти ми плати? Кога бе? Ти получаваш ли пари да събираш боклуците, боклукчия? Не. Не, жалко. Кмета получава пари. Той си прави пиар акции. Ама ти не. Ти не. Коста, нещо ще тръгваш към мен. Кой ти плати? Смешник. Знаеш кой ми плати? Спаси София ми плащат много пари да съм тука. Спаси София. Аре една метла. Взимайте метлата и почвате. Криско събира боклуците, сега почва. Много ма чисто якито за боклукчия, ама нищо, сега ще се нацапа. Айде на метлите, без пари са. Е тук, Харли Дейвидсън, тук до ще събира най-много боклук. Не платения, той ще събира най-много боклук. Криско и той си изцапа бутушките, новите. Айде, Криско, целият квартал е с тебе, чакаме да го изчистиш. И оставка! Много здраве желая, много хубаво. Много здраве и на тебе! Оставка! Пиар акцията ти е много хубава, обаче ще трябва да подадеш оставка тази година. Да знаеш. Това, че няма много хора тук не означава, че не ти искат оставката. Надявам се следващия път да се включите активно и вие. Пиар акцията. Не. Пиар акцията ти доста слаба. Доста слаба пиар акция. 20 човека. Няма проблем. Хубав ден желая. Хубав ден и на тебе и по-чист ден да бъде.
Може да ни благодарите по-късно. Да, ще ви благодарим. Благодариме ви за страхотната акция. Вие сте от 55DB, Спаси София или откъде сте, не знам. Дано изчистите. Разбирам от политика, просто искам Дано изчистите. Страхотно, страхотно. И на мен. И аз така искам, затова съм тук. Да му кажа на кмета да изчисти кварталите. Желая ви слънчев ден, да си починете. Той е слънчев. Днеска така се случи, че е 8 градуса. Супер. Квартал го Супер за чистене. Видяли го нашия. Супер за чистене днес. Центъра не му допусна. Вие представяте ли си в центъра да се И случи? да си призная, бяхме на косъм да си... Терзиев. Терзиев, да. Центъра в Буклук, освен всичко. Елате да снимате, сега ще ви покажа къде са буклуците. Значи в главните улици са изчистени, кмете. Тук сме. Тук сме. Знаете ли където имаме? Отиваме към Къде? 24-то училище. Добре. където в Така, момента е там ще е най-голяма- голямата там PR акция. преливат в момента. Да. Тъй, че заповядайте да видите каква е ситуация. Ще дойда. Общо не е приятно. Ще дойда, идвам да гледам. Идвам да гледам, да снимам, да следа по изкъсо. Много искам да видя как чисти кмета. Тръгваме сега. Тук да видим как се чисти кмета. Много съм очисти бутушките, нови бутушки, нови дънки, ново якенце. Ама Внимавайте как пресичате. високо платени буклукчии вече имаме. Не знам колко е заплатата на кмета, може би той ще каже. На каква заплата сте, кмете? Без рушветите. Само за заплатата говорим. 5000 лева, буклукчия за 5000 лева, примерно. Не знам, някой да каже колко е. на тротуара, защото пресичате в момента незаконно. Ау! Ай, губете ме сега. Айде, губете ме тук. Че хода по улицата. Аз съм един уличник. Благодаря ви, вие сте много активна. И в безопасността, и в чистенето на буклуците. Страхотна сте. Страхотна сте. Да, разбира се, и аз това искам. И затова съм тук. Искам да живея на чисто. Искам да живея на хубаво. Обаче живея в буклуците, живея на бунището. Живея в подуене. Така да се каже. Качете се на тротуара. И вие там живеете, да? И как е? Харесва ли ви? Ами защо не ми харесва? Не ви харесва. Гадно е, нали? Да действам, не само да... Ама на кмета нещо няма да му кажете, или? На мен само. Черни чували, буклуци, лопати, гребла. Всичко сме взели тук. Отиваме да чистиме сега с кмета. Ето тук да видим какво ще чисти. Следиме пиар акцията му изкъсо, нали, тук, да го видим сега колко ще изчисти, колко кофе. Тръгваме, значи тук се събрахме в 10:20. Трябваше пред БНТ да се покаже човека, пиар акцията му да мине. Сега отива. Ама най-отзад върви, не знам защо. Той вместо да е пръв там на кофите, най-отзаде върви. Чака другите да свършат работата. Поне обущата му, бутушките са му нови. Ето, хората събират. Сега почваме да гледаме тук бунищата на Хаджи Димитър. Да видите за какво става въпрос. Бунищата на Хаджи Димитър. 24-то училище щяло да изчисти. Ево видим сега. Его и другия там зам кмета, дето му... Той не знам по какво беше това, някакво гръцко име. По образованието и спорта в общината събираме буклуци. Айде видим. Кмета, пиар акция. В действие. Ама сега хората събират, почнаха да събират. Той там нещо прави в колата седнал. Добре, идва. Метлино. Браво. Не, в момента Криско е там. Обърках, че тия с зелените жилетки са много. Така, Криско на пиар акцията, да видим. Айде, тук се тупат по рамото. Искам да видя как Криско ще вземе един кашон и къде ще го фърли. И сега какво ще чистят, не знам. Малко ги е гнус хората да пипат буклуците.
Сега ще видим тук целият квартал наистина. Аз ще мина след това и да ви покажа разни проблеми с кварталите, да видите боклуци, дупки. Лампите не мога да ви покажа, че не светят, защото его ме събира. Не мога повярвам. Нищо, нека събира. То за това му се плаща. Ето и тази ми даваше ръкавиците тук, сега слага ръкавиците и почва. И тя. Ето да си видите, кмета събира боклуци. Няма 6-5. Сериозна работа. В кавички. Ето, организира, тук действа, прави, да, браво, браво. Това е, кмет за пример. Само че с оставката. С оставката ще е най-добрият пример. Али още едно кашонче, чувалче и оставка. Най-скъпите буклукчи на света със сигурно е тук Криско и компанията му. Плащам му се заплата да работи, да прави нещо, то събира буклуци. Това е. Това е иначе купчината с буклуци хора. И са Криско тук прави пиар акция с 10 човека. Събират от една кофа буклуци. Чакайте да видим сега докъде ще го докарат. Идеята е чувалчетата и боклуците на хората отидат в други чувалчета, явно, нали? Но до там. Хората трябва да станат боклукчи, за да угодят на Спаси София. Спасителите, съсипителите на София търсят боклукчи, високо платени, ако може, назначени на кметски позиции. Това е положението. Но добре са, добре, захвата му, как е захвата да видим, хваща ли хубаво боклуците? Я да видим. Добре, добре. Още е прекалено чист, бутушките му чисти, пази се. Събират. Не, което да е вярно си е, събират тук боклуците на хората в по-големи чувалчета. Това се случва. Но къде ще отидат тия чувалчета после? Те първо ще разберем. Съботници. Това е чист комунизъм. Чист комунизъм. Тия върнаха комунизма на власт. Спасителите на София, съсипителите, съсипаха цяла София. Включително и нашия район. Другия път, хора, мислете за кой ще гласувате. Имиджа и егото са много по-големи, отколкото каквото и да било друго. Събра Криско тук 3 чувала до тук, броя му ги, само да ви кажа. 3 чувалчета до тук е събрал.
от боклуците, които са се събрали на само ето тази кофа, тук в Хаджи Димитър, в момента където се намираме. И продължава да събира Криско. Ето тук между другото са разпиляни някакви боклуци. Но ще видим. Ще дойдем да провериме след това. Сега в момента Криско спира да чисти и почва да се обяснява с някакви хора. Не чисти, а се обяснява. Нарекаха БНТ платени. Спаси София. Нарекаха. Тук симпатизантите им нарекаха БНТ платени. Те БНТ са платени от данъкоплатците, бе. Криско прави тук с хората прави комуникация голяма, за да може да го изберат най-вероятно следващия път, но надали. Няма как да стане, сега малко чисти. Много говори, малко чисти. Аз както гледам. Най-вероятно хора, това са едни от най-големите симпатизанти на съсипителята на София Криско, в квартал Подуене. Те и тия може би ще гласуват за него най-много на следващите избори, тук 20 човека. И това ще е. Според мен някакви избягаха даже. Според мен някакви избягаха, имаше тук повече хора по едно време, сега се тръгнаха. Ето е тази с ръкавичките, ето ми подаваше и още нищо не е изчистил. Отиват при платените БНТ. Ще станете известни, спокойно, звезди, световно известни. Най-добре чистищите Подуене. Да чуеме пиара на общината. Да събирате разделно. Аз какво имате още? Цветни контейнери са разделени и по... Знам, защото за празниците. Те по празниците не са събирали на... Ето оправдания винаги има, се намират. Терзиев, празниците... Може да ме прекъсвате, господин, аз съм просто... Аз си говоря тук с дървото си говоря, не преговоря на вас. Вие си говорите ли? Еми добре, вие па ще ми кажете кое, къде, как. Ако може и да замлъкнем, да не говориме, да не ни няма, да изчезнеме, няма как да стане. Няма как да стане. Аз бих искал и боклука да изчезне, да. Искам да те видя заровен в боклука. Така сте комунистите. Много искате хората в боклуците да се заровят. Хората, които стоят и крещят наоколо, са много. Комунистите, така искате хората в боклуците, в Аушвиц, ако може, в Белене. Както ние правим, ние от началото на октомври сме в боклука. А ние къде сме? И ние сме в боклука, на бонището сте ни изхвърляли. Комунягите долни. Комунисти сте. Комунисти, Криско, комунист, долен комунист. И болшевик. Да, ти си комунист, а твоите приятели в Столична община са и болшевики. Зографски е и болшевик. Така както яростно защитаваше зоната в Столична община, що не отидеш сега при Терзиев да му кажеш да намери камиони? Много яростно защитаваше зоната, видяхме те и записи имаме. И записи имаме. Абе ти няма ми кажеш аз какво да пълна. Аз ще му напълна, ще му сипа на Криско. А пък вие попълнете бокуците и чувалите. Такива като мен още доста има. Спокойно, не се притеснявай. Виждаме, бе, много сте. Много сме, силни сме и много сме силни сме. Против комуниста Криско. Комунист, оставка. Много, ядате, много ми платиха. Спаси София ми платиха много пари да дойда тука. Да гледам как Криско събира боклуците. 4 чувала до тука. 4 чувала. Броя ги. Може и така. По-добре циркаджи, отколкото комунист от Съсипи София.
И съсипи подуене най-вече. Какво направи за подуене, бе? Какво направи за подуене, освен да го заринеш в бокуци? И да го направиш в някаква зона, където искаш да го правиш. Толкова яростно защитаваш зоната. Няма да има също и зона тук, нали знаеш? Тая госпожа с червеното, сега тя казва какво ще се прави, обаче на мен ми каза да вляза в бокука, да се зафърля в бокука. Е, тая тук и тя комунистка до мозъка на костите си, най-вероятно. Комунистите това искат хора. Е, това искат. Бокуци и ние да сме на бокука отгоре. Не го били наричали комунист. Защото си болшевик, ти не си комунист, ти си по-зле. А неговите съсипители на София в Столична община са по същия начин. Зографски, Мографски, там всичките. Не били комунисти и не били болшевики. Ама са. Ново интервю. Втори дубъл на пиара. На пиар акцията. Няма да ходя там да им съсипвам интервюто. Ще викаме тук. Ето най-чисти, най-мръсен. Дънките му бяха най-мръсни на това момче. Това е най-доброто момче за чистене в София. Обаче Криско само интервюта дава, братче. И само говори. Нищо не прави. 3-4 чувалчета събра и другите да чистят, да се оправят. Чуваче съм на улицата. Точно така, да. Това основната цел да се чували, да се събере бокука в големи човек, да става бързо, защото не е подобна точка отнема около 20-30 минути на камера да се събере. Сега в рамките на 5 вярвам, че ще може да бъде събрано, което да улесни наистина да се събере голямо количество тук в Стъркана. Това все пак е съществено решение, както се надяваме, какво се надявате да се каже на тази среща? Така е. Основният проблем до момента вече един месец на критична ситуация, кризисна организация тук в района, няма подобрение. Това ясно да ще ви кажем, затова излизахме... Герберските мутри до там ни докараха. Не, спасителите! Добре. Кризисната ситуация вече от един месец, но трябва честно да си кажем, че подобрение за подобрение няма. Затова изисквах подобен график и ясен маршрут, който да се спазва в нашия район, така че организирано да се случва събирането, този маршрут да бъде споделен към гражданите, да се знаят кой ден къде минава и къде работят камионите на столичното предприятие за третиране на отпадък, така че наистина да има видимост какво се случва и малко повече възможност за оптимизация и за подобрение, защото е редно след като един месец вече работим в такава ситуация да видим това нещо. Благодаря. Поредното интервю на господин Криско, ама не виждаме чистене. 4 чувалчета само до тук, аз му ги броя. Давай, че не става от тебе нищо, аз до тук съм да те юрка малко да бачкаш. Много само да се радвам, да. Давай, че не става нищо от тебе. Нито имаш... ти едно семейство не си управлявал, цял град взе да управляваш. Не мога да разбера. Един малък град. Не ви ли е срам от хората, които в момента работят? А тебе не те ли е срам, че зари на целия квартал с баклуци, бе? Не те ли е срам? Не те ли е срам? 5 квартала, цял район, буклуци, бони ще направи тук. Не те ли е срам, бе? Застрами се малко, ма ти нямаш срама. Какво да направи? Какво да направи кмета ли? Какво зависи? Какво трябва да направи? Еми да ходи да говори, както за зоната беше много активен и отиде в Столична община да се моли нашия район да става зона, така сега да ходи на Терзиев да се моли да докара камиони. Нали така? От други райони, ако трябва да направи нещо, той е в неговия прерогатив. Аз ли трябва да му кажа какво? Аз кмет не съм. Той да каже какво ще направи. Това ли е единственото, което ще направи? Понеделник ще ходи да говори за ясен график. Заради празниците, заради делниците, заради Терзиев, заради времето. То има все оправдания. Тук само оправдания слушаме и обещания. И в крайна сметка нищо. Нада. Зеро. И ето тук сега вика 10 човека да събират боклуци от името на, кой не знам, на общината, която е платено. Данъците ще ни върнеш ли, Криско?
този месец или до година. Добре, вие защо не се включвате? Аз не се включвам в тая пиар акция, защото те ще съберат боклуците от 4 кофи днеска. Има 5 квартала, от които трябва да се съберат боклуците и в момента целият район е превърнат на едно бунище. Аз да се включа и не стига, че си плащам, а и да се зароба в боклуците, да събирам боклуци. Няма как да стане. Аз участвам в други благотворителни акции, но не и в тази пиар акция. Много благодаря. И аз благодаря. Събираме боклуци от 1, 2, 3 кофи. Днеска ще съберат боклуци най-вероятно от 10 кофи и така ще останат събрани на някакви чувалчета тук до кофите. Хората няма да спрат да си изхвърлят боклуците обаче. Пиар акцията на Криско, събота, 3 януари 26 година, започва ударно. Съботници ще ни прави тоя комуняга. Комунисти сте са си питали се на София. Комунисти долни. БСП вече изглеждат приемлива алтернатива пред вас. Само да ви кажа. Което е много страшно даже. На другите избори довиждане. Довиждане. Тая година ти пожелавам оставка. За много години, госпожа. Тук, кмета на Подуяне, ако нещо има да му казвате, като например оставка, може да му кажете. До победата. А кой да дойде? Бай, точно ли? Кой да дойде? Мадуро. Сега Мадуро ще го пратят тук да стане кмет на район Подуяне. Тръмп ще го прати да стане кмет. Той ще оправи работа. Шесто чувалче. Започва пълненето на шесто чувалче на Криско. Едно семейство не е управлява, обаче град ще управлява. Тук район ще управлява. Само да ви кажа, че Подуяне 80 000 жители, колкото един малък град. Този пичага тук управлява един малък град в София, в рамките на София и събира в момента боклуци, обаче не ни дава никаква алтернатива. Продължава Криско да чисти. Малко повече говори колкото трябва, ама чисти се пак.